Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Essalatu vesselam ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. На вечерието сме на 27-та нощ от мнението на нашите учени е, че има голяма вероятност в тази нощ да бъде Лейлятул Кадър. Разбира се, това е една вероятност. И все пак ние си напомняме за това, както казва Аллах Джелю Джелялюху, Федекир инна дикра тенфал муъминин. И напомняй, защото напомнянето е от полза на вярващите мюсюлмани. За да се подготвим за тази нощ като цяло, е необходимо да пречистим възловите проблеми в нашия живот, в отношенията, които имаме, и от най-важните отношения, които са при нас, са отношенията вътре в семейството. Вчера започнах темата за това как трябва да се отнасят децата към родителите и какви са опасностите, когато не се подчиняват на родителите. Днеска ще продължа, като кажа какво трябва да се направи, за да бъдат в добро поведение към родителите. Ще напомня 7 неща, които са изведени от текстовете, говорещи за отношението ни към родителите от Корана и от Сунната. Така, казва Аллах Джелю Джелялюху в Корана, в сура Аль-Анкебут: и повелихме на човека да се отнася добре с родителите си. А ако те принуждават да съдружаваш с мен онова, за което нямаш знание, не им се покорявай. Към мен е вашето завръщане и аз ще ви известя какво сте вършили. Подчинението към родителите е безупречно. Освен в едно положение. Това е да накарат хората или да накарат децата да съдружават в името на Аллах. Това е един от най-големите грехове, които може да направи човек. Но в другите отношения те трябва да се подчинят. Тук искам да отворя една скоба и към родителите, за това, че нашите деца, които отглеждаме, те не са деца за нашето време. Те са деца, те ще живеят в друго време. И когато ние се обърнем към тях и говорим, че ние едно време бяхме такива, това няма как да се случи с нашите деца. Ние ги отглеждаме, те ще бъдат в друго време. Те ще живеят по друг начин. Основните неща, които имаме между нас и тях, са ценностите, които ни е дал Исляма. Иначе, начин на живот, начин на обличане като цяло, като имам предвид това, което е дал Аллах за сетрел аура, те никога няма да се променят тези неща. Но цветовете, начина на живот, със сигурност ще се променя. И няма да бъде нашия вкус. Затова, че тук родителите не могат да кажат какъв вкус дрехи да обличат децата си, например. Но трябва да кажа, че тези дрехи са по изисканията на Аллах Джелю Джелялюх. Това е само един пример. В друго нещо, подчинението е безупречно. Говоря за отношението към родителите. Отношението към родителите. Говоря за това, че родителя, когато те повика, ти трябва да отидеш при него. Говоря за това, че родителя, когато има нужда, ти трябва да бъдеш при него. Родителя, когато иска да те съветва, ти трябва да
бъдеш пред Него и да го слушаш. Това са неща, които не се променят. Първото нещо. Съветвай се с родителите си за твоите решения. Съветвай се с родителите си за твоите решения. Каквото и да направиш, където и да искаш да отидеш, каквото и да направиш, първото нещо, което трябва да направиш, е да се съветва с родителите. Ако човек се съветва с друг човек, а не с родителите, означава, че връзката между тях е нарушена, доверието между тях е нарушено. Ти можеш да вземеш мнението на родителя си и след това да вземеш твоето решение. Няма лошо да се консултираш и с други хора, които са специалисти в определените области, които имаш нужда от тях. Но първото нещо трябва да споделиш с родителите си. Второто нещо. Търпение за нещата, които не ти харесват. Със сигурност ще има неща, които няма да ти харесват. Защо? Защото тук имаме две различни поколения. Два различни начина, по който гледаме на света. Единственото нещо, което трябва да бъдете на едно мнение, са ценностите, които дава исляма. Една жена на около 60 години ми се обажда една сутрин, много развълнувана и много притеснена, и ми казва, как да разбирам това, че дженета е в краката на майките. Тя гледа своите родители, които са вече на преклонна възраст, след като тя е около 60. Родителите, може да се представите, са над 80 към 90 годишни. Трудно подвижни. И казва, как да се справя? Какво означава това нещо? Тогава си напомняхме за думичката или за звука уф. Не им казвай уф. Какво означава това нещо? Това е точно това вътрешно противопоставяне към реалността, която живеем. Вътрешно противопоставяне. Без да кажеш нищо, без да кажеш никаква дума. Но вътре как изказваш, че не си съгласен на това нещо. Аллах казва, това не го казвай. Уф. Съгласието ти тук означава да приемеш това състояние, да изтърпиш и да продължаваш да ги уважаваш. Защото това време, което са ти дали, ти не можеш да го върнеш по никакъв начин. Следващия момент. Прекарвайте време с родителите си. Отделяйте време с родителите си. Независимо от забързания свят, отделяйте време с родителите си. Те се радват да имат възможност да седнат и в същото време ви напомням, че да гледате вашите родители в лицата се равнява на ибадет. Да гледате майките си в лицата се равнява на ибадет. Нещо много лесно, нещо, което не иска нищо от нас. Иска само търпение да си отделим време от тежкия план, който имаме, тежките задължения, които имаме и много-много важните неща, без които не може. А тази инвестиция е инвестицията за съдния ден. Търсете ги. Питайте за тях. Ако са далече, обаждайте им се. Всеки ден се обаждайте. Почвайте сутринта с обаждането. Търсете ги и се интересувайте. Помагайте им. Но не когато ви искат те, а вие да търсите и да видите от какво имат нужда и да помагате. Защото на родителя, като го попитате какво иска, той какво казва? Нямам нищо нужда. Макар и да има нужда, той не казва. Не иска да притеснява. Нямам нужда. Следващото нещо, радвайте ги. Правете неща, които да се радват. Радостта дава в сърцето едно настроение, което поддържа жизнените функции на човек. И дори да е болен, и дори да има високо кръвно, висока захар и всичко това, което се случва, когато го зарадваш човек, той се активира, той намира жизненост вътре. А какво по-добре от това да се радва от собствените си деца? И последното седем е правете дуа за родителите си. Независимо от това дали са в този свят или вече са в другия свят. Защото ако са в този свят, те имат нужда от нея.
ако са вече в другия свят, вие ще бъдете от тези, които казва пратеника салаллаху алейхи васелям, на родителите, които стават садъка джария. От деца, възпитани, които правят дуа за тях, и по този начин севаба ще отиде и пред тях. Тук искам само да допълня, че в момента всичките проблеми, които хората срещат в психиката си в момента, се дължат на лошото подчинение към родителите. Дори има една фраза, която е известна сред психолозите: ако не бяха родителите, нямаше да има нужда от психолози и от психиатри. Всичките девиации, както се наричат, или отклонения в поведението на човека, се дължат точно в отношенията между родители и деца. До такава степен, че различното ни изповядване на религията, различното ни държание в религията, един да отива в една крайност, другия да отива в друга крайност, всичко се дължи в семейството и точно отношението към родителите. Затова, че подчинението към родителите не е малък проблем. Не е нещо, което трябва да се игнорира. Напротив, ако някой забележи децата си да не се подчиняват, това е като много сериозно заболяване, в кавички казано, на тялото, но тук е заболяване на душата и на психиката. Аллах да ни помага да бъдем от тези, които се осъзнаваме в тези благословени дни и нощи. Аллах да приема от вас. Васалаллаху аля сайдина Мухаммед, валя алихи, васафихи, еджмайни.